Браво, браво, браво. Много се радвам, че най-сетне успя да сложиш край на тази лудост с безумните показания на Гончев. Кога подаваш жалба? Иване, не мога да го направя. Моля? Как не можеш? Таня! Таня, за какво ме извика? До кога ще си играем на тези игрички? Искам да задържиш Слав. Таня, моля те, дай ми поне една причина, поради която да продължа да ти вярвам. Гончев, ако даде показания, влиза в затвора за 25 години. И ти много добре знаеш, че е убил само Къртев и то неволно и не е извършил нищо друго. Чакай сега. Седни, сега ще ти обясня. Окей. Ти знаеш, че татуировките съществуват и че убиват. А това, което прави Гончев за мене и с което мисли, че ме спасява, всъщност ми дава време, за да намеря истинските виновници и да ги изкарам наяве. Като ги намерим, делото ще отпадне от само себе си. Какво става, ако подам жалба сега? Ако аз подам жалба сега, делото падне и ние не сме ги намерили. Иване, помисли. Помисли, моля те. Помисли. Не се тревожи за Гончев, аз ще се погрижа за него. Знаеш, че няма да го оставя. Виж какво знае Слав. Защото той знае нещо. Добре. За какво да го задържа, Слав? Кажи ми... За какво да го задържа? Как за какво, бе? За какво го задържиш? Ми задръж го там, че няма регистрация, че живее и обитава някакъв гаден, гнусен фургон. За каквото искаш го задръж. Изобщо... Ми задръж го там за 24 часа, за 48 часа, ако можеш. Виж какво ще ти кажа за татуировките. За 72.